сме двама за ръка, така. Сивия ден е привършил съвсем, да остане за мен освен. Потърси ме там, където слънцето изгрява над морето, там, където близо е небето. Трета година The Bridge във Видин. Уникално, страхотно, не мога да се държа очите отворени. Много ми се спи последен ден, не знам къде се намирам. До вечера Good Music Site има концерт, така че ще се избухне. Фестивала, както винаги, е страшно готин. Тази година ми се струва още по-спокоен и организиран, което пък ни дава възможност да работим и да творим пълноценно и без проблеми и нерви. Фестивалът е супер яко нещо, наистина. Най-вече за това, че сплотява хората, кара ги да правят неща, които не са правили, нали, не правят ежедневно, нали, постоянно. И е просто страхотно нещо. Това е. Мога да кажа, че децата са страхотни. Наистина съм впечатлена от това колко са мили, колко са талантливи. Не зная още как, дай ми знак. Аз съм Анна, на 17 години от Видин. За първа година участвам в фестивала, но разбрах, че се провежда цели 3 във Видин и наистина съжалявам, че до сега не съм участвала. За тези 6 дни се запознах с изключително много хора. Както виждате, за трета година The Bridge се случва. Е много яко. Надявам се на това видео да не изглеждам толкова изморен и толкова дроп, ама вече е събота. Имахме една уникална седмица, изпълнена с много танци, музика, графити, бибой, хип-хоп. Когато си до мен, гравитацията не оказва влияние. Небето е на една ръка разстояние. Слънце е горе в небето да гори, да бъде в унисон с настроението ни. Всички ме питат как се организира фестивал. Фестивал се организира с гафер. Гафер, това е много здраво тиксо, без което фестивал не може да се организира. От мене да го знаете това. Фестивала като цяло, според мен е нещо много красиво, което се случва в този град. Защото младите хора тук наистина имат нужда от някакво насърчение. Когато живееш в град, в който имаш чувство, че всичко е замряло и че виждаш само духове, много хубаво да видиш живи души, които им пука за тебе, живи души, които искат да ти помогнат да израстеш в нещо, живи души, които са готови да жертваш нещо от себе си, за да можеш ти да намериш себе си. Тази година имахме рапъри, слава Богу. Какво друго да ви кажа? Много е топло. И въпреки това ние скачаме, пееме, танцуваме и се смееме. Видин, до година пак ще се видим. Мир! Всичката умора, всичко си заслужаваше и съм много щастлива от това. Беше невероятно това, че можех да прекарам една седмица с толкова много хора, които споделят същите интереси като моите. И това е.